Метазолин пита: здравей, Слави, аз съм Тошо Стаклара от Борово. Наскоро Николета Лозанова си смени името на Най-Ло и го патентова за 1 милион евра. Въпросът ми към тебе е дали ако някой реши да си прекръсти името на Лай-Но, дали ще... Дали ще има проблем с въпросната дама? Благодаря. Сега... Ти кажа честно, няма да имаш никакви проблеми с Най-Ло, ама за дет ме накара да изчета това Лай-Но, аз мога да имам проблеми с Сем. Си го бара и го точи, ме пита. Тия хора се побъркали, разбираш? Си го бара и го точи. Ме пита, ако искаш да не успееш и успееш, успял ли си? Си го бара и го точи. Ти ако искаш си оригинален, а не си оригинален,